Жоро е на сцената и в тяхно присъствие Слави Славов, главен организатор на проявата. Нека да го аплодираме, директор на ралито, заедно с Кристияна Генчева, началник отдел спорт, Община Варна, която ще има удоволствието да каже кратките слова по откриването на надпреварата. Госпожо Генчева. Уважаеми участници, уважаеми организатори, гости на това прекрасно събитие, радвам се, че имам честта от името на господин Иван Портних, кмет на община Варна и лично от мое име, да поздравя всички вас, да пожелая успех и безаварийно финиширане. Нека най-добрият победи! Слави не иска да казва нищо. Аплодисменти за Тошко и за неговия навигатор. Естествено към тях ще има и по един въпрос от Жоро Иванов. Жоро? Тодоре, изчакайте маничко. Докато си в колата. Утре максимална атака от първия километър или ще има стратегическо изчакване?